Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Международна научна конференция, посветена на съвременните изследвания и технологии за отбраната, се проведе във Висшето военноморско училище Никола Вапцаров на 29 и 30 юни. Във форума участие взеха военни и цивилни експерти в сферата на киберсигурността, цифровата трансформация и развитието на бойните системи. Конференцията беше открита от флотилен адмирал професор Боян Медникаров, началник на военноморското училище, и доцент Златогор Минчев от Българската академия на науките. Гости на форума бяха полковник Адриан Енаке, румънски военен аташе, и капитан трети ранг Ерик Паулсън, помощник военноморски аташе на Съединените щати. Започваме с флотилен адмирал Медникаров. Говорейки за връзката човек-машина-среда, аз съм изкушен да не спомена, да спомена и, как да кажа, най-болният проблем на морската индустрия. Нашите приятели и партньори от IMO, от Европейската агенция по морска безопасност, от Асоциацията на морските университети, ние многократно дискутираме, правим прогнози как ще се промени светът, как ще се промени нашата индустрия с въвеждането на автономни кораби, каква ще бъде ролята на човешкият фактор в този процес, какви технологични, социални, правни аспекти ще имат всички тези промени. Автоматизацията, изкуственият интелект, сложните системи, които подпомагат процесът на взимане на решение, те трябва да дадат и решенията как ние да се справим с предизвикателствата, които ни заобикалят, предизвикателствата, свързани с средата, предизвикателства, свързани с климатични промени, природни бедствия, пандемии. И в решаването на този проблем, колеги, ние разкриваме два фундаментални въпроса. Първият е свързан с ролята на човека. Човек, който трябва да се характеризира не само с високо специализирани умения, но и с нови социални ценности, с нови социални умения, с нова работна етика, с друг морал, свързан с контрола, който човекът ще осъществява върху природата, върху средата, неговите качества да регулира дейностите, свързани с създаване на системи с дигитална, симулирана, разширена виртуална реалност, за осигуряване именно на този баланс между негативните въздействия и рискове и получаването на адекватен отговор, за да бъдем в една стабилна среда. Сигурността и отбраната съществуват традиционно в една рискова и многоаспектна среда. Ние сме свидетели за бурните промени в технологиите, свързани с отбраната. Ние виждаме как днес новите отбранителни системи стават изключително автономни, бързи, надежни. И това може да помогне, това може да ни помогне, като по този начин ние по същество се справяме много добре, по-добре с фактора време. Но възниква въпроса в каква степен те могат да се комбинират с естественият процес на човешките действия. Този процес, който е повлиян от сетивата, от чувствата, страха, от умората, от дезориентацията, от нашето физическо състояние, а защо не и от страховете ни. Тук и ми се ще да ви дам един пример. Съвременните системи събират и ни предоставят много информация, но въпросът е ние можем ли да я оценим, имаме ли капацитета да оценим тази информация. Съществуването и споделянето на информацията сама по себе си не означава нищо без подходящите знания за нейното разбиране и тълкуване. Очевидно е, че ние имаме нужда от правилна оценка, последвана от правилни решения
и правилни действия. И напоследък дискутираме много по този въпрос и винаги това ни води към Джон Бойт и към неговият така наречен Норд Сикъл и търсенето на качеството, търсенето на пътищата, как можем да издигнем именно качеството на този Норд Сикъл. И тук, като че ли, най-голям дял има нашият капацитет правилно да видим и да оценим обстановката. А това всъщност е очевидно от анализът на възгледите на Бойт. От какво ще зависят тези наши оценки? Те ще зависят от нашият мироглед, от познанията ни, от опита ни и от живота ни, но пак трябва да подчертаем, че това е нещо субективно. Те не се определят обективно, те са ефект, те са резултат от нашия живот и от натрупаният опит. И тук всъщност отново идват предизвикателствата, свързани с симбиозата човек-машина. Целта ще бъде системите и хората да регистрират, да оценяват, да решават и да действат съвместно по правилният начин и с много по-кратък цикъл на процеса. Представителите на военната дипломация, полковник Адриан Енаке и капитан трети ранг Ерик Полсън, които присъстваха на конференцията, заявиха пред военния телевизионен канал, че подобни форуми са изключително полезни, защото помагат за обмяната на опит и за заздравяването на стратегическите партньорства. Радвам се, че съм за първи път тук, във Висшето военноморско училище във Варна. COVID-кризата отложи идването ми твърде дълго, след като встъпих в длъжност като румънски военен аташе в България. Радвам се, че имам възможността да се срещна с флотилен адмирал професор Боян Медникаров, началник на военноморското училище. Запознат съм с отличните отношения, които училището във Варна и военноморската академия в Констанца поддържат помежду си. Съвместната работа по различни проекти и програми с участието на преподаватели и курсанти е от полза и за двете страни. За мен е истинско удоволствие да присъствам тук и да участвам в провеждащата се конференция. Тя позволява осъществяване на академичен обмен, въпреки пандемичните условия, в които се намираме. Благодаря и на доцент Златогор Минчев от Българската академия на науките, който също има принос да съм тук. За да сме готови за бъдещето и да можем да отговорим на предизвикателствата, които то крие, се нуждаем от повече изследвания. Включително трябва да знаем как да прилагаме математическите модели в сферата на отбраната. Тези обстоятелства правят нашето партньорство по-необходимо от всякога. Благодаря на флотилен адмирал професор Боян Медникаров и неговия екип за поканата да бъда на тази конференция. Винаги бих се отзовал на подобна покана. Това е част от традиционното сътрудничество между военноморските сили на България и Съединените щати, както и между военноморското училище във Варна и Американската военноморска академия. Сътрудничеството ни ще продължава да се развива в сферата на изследванията и във всички други сфери. Това е трайно и стратегическо сътрудничество. Пред нашата камера говори и доцент Златогор Минчев от Българската академия на науките. Според него, взаимодействието между военните и цивилните експерти има ключова роля за гарантирането на сигурността в близкото и по-далечното бъдеще. На тази конференция, доцент Минчев, съвместно работят цивилни и военни експерти в сферата на киберсигурността. Получава ли се между тях? Аз смятам, че се получава. Поне такова е моето впечатление от първия ден и си мисля, че ще се затвърди през утрешния ден, когато ще говорим повече за аспекти на образованието. Темата е много пространна, защото говорейки си за сигурност, не можем да говорим за военни и за цивилни експерти, можем да говорим само за експерти, а пък приложенията са с различна насоченост. В случая става дума за национална сигурност и за съюзническа сигурност. А и все пак, когато говорим за киберсигурност в сферата на отбраната, предполагам, че все има нещо, което да е по-различно. Какво е то? Това, което е по-различно, беше казано миналата седмица в комюникето на срещата в Брюксел,
Именно говорим за космическа сигурност като критична инфраструктура и сега в панела, който правим след обед, именно това се дискутира с колегите от Италия и Румъния, именно, че каквото и да коментираме за темата сигурност на комуникациите, проблема си стои именно в контекста на това, че изстрелването на наносателити не може да бъде спряно от произволна точка на Земята. Това е един от огромните проблеми, свързани именно с аспекта киберсигурност. Другия момент е свързан с борбата с тероризма, именно тъй като използването на такива решения може да бъде повлияна много силно от темата генериране на независими комуникации или заглушаването на такива, което вече са аспекти на военната сигурност, именно в контекста, за който си говорим. Фалшивите новини са една от основните заплахи в днешно време за националната сигурност, за международната сигурност. Каква е ролята на специалистите в областта на киберсигурността за борба с тях? Това е другия аспект, именно свързан с социалната тематика, психофизиологично въздействие. Говорим за психологическа война, които са елементи на хибридните заплахи, а именно фалшивите новини са комбинация именно на границата. От едната страна са технологиите, които ние наричаме изкуствен интелект. Към момента технологията е фокусирана около идеята за Narrow Artificial Intelligence и Deep Learning. А от друга страна коментара е свързан с психологическото въздействие върху хората. И тук идва зоната на социалните мрежи, която да въздейства на въпроса. Тъй като цивилни или военни, ние всички използваме социални мрежи в съвременното общество, където мобилните телефони вече са основно средство за комуникация. Този аспект, говорих си за фалшиви новини, пандемията изчително много способства по въпроса, тъй като една година изолация и вече трети локдаун преживяваме, да се надяваме последен, предизвика така една истерия от много около хората, работещи по цял свят по темата. И това беше умело използвано от някои политически играчи, за да спечелят изборите, доколко са с реални гласове, доколко са с манипулации през интернет медиите. Това е дискусионно, но проблема остава най-вече в контекста на хибридните заплахи и психологическата война на бъдеще. Близко ли сме до момента, в който всеки един български офицер, пък и войник, ще трябва да разполага с някакво ниво на киберумения? Да, но тук на помощ ни идват технологиите и колегите в тази сфера доста активно работят в Военноморско училище. Днеска направихме един тур. С помощта на именно цивилни експерти като нас, Българска академия на науките, може част от тези знания да бъдат имплементирани при нашите колеги от Военноморско училище, а и не само при тях, изобщо при колегите от сферата на отбраната и така да постигнем един позитивен резултат на трансфер на знания. Тук на помощ допълнително могат да ни дойдат и технологични решения, които позволяват да бъдем асистирани. Именно отново говорим за Narrow Artificial Intelligence. Ще кажа защо правя това уточнение, защото в бъдеще се коментира, че изкуственият интелект сам ще взима решение, което е доста така дискусионен момент. От ръководството на Военноморското училище днес заявиха, че възнамеряват да превърнат тази конференция в традиция, т.е. такъв тип конференции да се провеждат ежегодно. Вашите намерения от БАН в каква посока са, смятате ли, ако това се случи и вие ежегодно да бъдете тук на подобни форуми в Варна? Определено смятам, че тази идея е положителна. Ние правиме за втора година сътрудничество с Военноморско училище. Миналата година организирахме съвместна конференция с тях, Vigilance 2020. Тази година ще бъде в Търново, но мислим да подготвим една съвместна книга с тях и да имплементираме част от военната експертиза, говорейки си за бъдещето 10-15 години напред, около нашата инициатива Сигурност дигиталното бъдеще на 21 век. По време на конференцията, посветена на съвременните изследвания и технологии за отбраната, направих интервю с капитан първи ранг професор Калин Калинов, заместник началник на Висшето военноморско училище. В него професорът говори за ползите от конференцията и предизвикателствата във връзка с обучението на бъдещите военноморски офицери.
Господин капитан, първи ранг, с какво е ценна конференция, която се провежда в днешния и утрешния ден във Военноморското училище? Поне с две неща е ценна конференцията. Първото нещо, с което тя определено е ценна, е, че като че ли това е конференция от малко по-различен тип, говоря в чисто технологично отношение. Дадахме възможност в тази конференция присъствието да бъде и виртуално, и да бъде на мястото на провеждането, което не бих казал, че е чак такова новаторство и предизвикателство за организацията, но дава като че ли една нова разчупеност, някакъв нов модел на провеждане. Разбира се, това си е предизвикателство, което води до много дребни технически въпроси, които трябва да се решават, така че тя мисля, че е един добър опит. Защото си мисля, че независимо от промяната на ситуацията, това е модел, който ще се наложи в висока степен за в бъдеще. Конкретно такъв модел видях, че е възприет на есен в годишната среща на програма DEEP, която ще бъде в Краков и ще присъстваме точно по този начин. Във вариант избран и удобен за участниците. Второто нещо, което е ценна конференцията е, че в един много актуален момент, което видяхме и в току-що приключилата първа част от този панел, посветен на дигиталната трансформация, тя ни дава възможност да дискутираме въпроси, свързани с сигурността, но вече въоръжени с очилата на една различна перспектива. Една различна перспектива, която доведе до това, че нашите дигитални, дори и базови умения са значително нараснали от една страна и от друга страна фактът, че ние вече реално осъзнаваме недостатъците на липсата на дигитализация и нейните преимущества. Вярно е, че това все още не е толкова осезаемо в сферата на сигурността, колкото е в сферата на ежедневния ни живот. Но аз смятам, че дори и пренесени в сферата на сигурността, ораците от нашето ежедневие ще допринесат за конференцията. Те ни въоръжават точно с това, с нова перспектива. Всъщност именно това е, което ни интересува, сферата на отбраната и сигурността. Когато по отношение на тази сфера говорим за киберсигурност, когато говорим за цифровизация, обикновено имаме предвид бъдещето, но всъщност това бъдещето ли е или е настоящето? Много често на тези въпроси се гледа като една необходимост, но граничаща с опция. Тоест ние можем да развиваме в тези области технологии, можем да купуваме такива технологии. Да. Аз бих препоръчал да се гледа като на жизнена необходимост. В тази връзка много често киберсигурността и въпросите свързани с нея се отделят като едно обособено поле, било на знанието, било на практиката. Тоест това е киберсигурност, това обособено, има ясни очертания, граници, регламенти и ние развиваме нещо в него. Всъщност оказва се, че това е нещо от ежедневния ни живот. Тоест ние не можем да говорим за работа по големи сензорни системи, какъвто е един от приоритетите на училището. Не можем да говорим за работа, свързана с управлението на бази данни от различен тип. При нас те най-вече са свързани с информация за морското пространство. Не можем да говорим за дистанционно управляеми кораби, за дистанционно управляеми апарати от всякакъв вид, без в тях да вплетем киберсигурността. Тоест киберсигурността се очертава да бъде, аз ще си позволя да кажа, новата грамотност. Но ако ние свързахме с грамотност на IT-кастата, т.е. тези информатици, които се занимават, всъщност трябва да кажем, че в висока степен те трябва да бъде грамотност на всеки един бъдещ офицер, защото изискването към неговите информационни и технологични умения е силно нараснало, а няма технологии, които вече да не са базирани в висока степен на дигитални процеси.
Означава ли това, което казвате, че във военноморското училище всеки един курсант, който се обучава в него, задължително получава познания и в сферата на киберсигурността? От миналата година във всички учебни планове е въведен моделен учебен план, който е разработен от PFP консорциума, едно към едно в начинът, който той е разработен от PFP консорциума, достъпен е на сайта в интерес на истината, целият учебен план, учебна програма с занятията, които трябва да се водят, тематиката, съдържанието на тези занятия. От миналата година това е факт. То е въведено. Първият момент, в който го въвеждахме, имаше така много интересна реакция сред част от колегите, които казаха: чакайте, то това е за IT сектора, това е за IT момчета, за киберспециалистите, те другите просто няма да разберат. Аз съм убеден, че в много скоро бъдеще армията няма да се нуждае от хората, които просто няма да разберат. Така че това е задължително. Тоест армията и в частност военноморските сили, ако не в този момент, то съвсем близко време предстои момента, в който ще бъде едно изцяло високотехнологично занимание и високотехнологична професия. Искрено се надявам, че това на момент е съществуващо разминаване между технологична база и съвременен необходим капацитет за типът военни действия, които се водят, ще бъде преодоляно и се надявам, че много скоро платформите, които ще бъдат на масово въоръжение, не само във военноморските сили, навсякъде, просто ще предполагат този тип грамотност. Всъщност това зависи от нас, но при всички случаи, може би хората от моето поколение няма да бъдем свидетели в рамките на нашата професионална кариера, но определено младежите, които завършват това, ще се сблъскват най-много до 2-3 години след завършването си с такива реални проекти. Както влизането на нови самолети, проектът с корабите, който, доколкото знам, се развива успешно, проекти, които паралелно се артикулират, свързани с машини за сухопътни войски или друг вид частни въоръжения, всичките ще бъдат високотехнологични. Информационните процеси и обмена между тях ще бъдат на изключително високо ниво, нали? Говоря като скорост, така и като съдържание и от жизнена необходимост за пълноценната им употреба. Имам един специален въпрос към вас, свързан с Център за кибероперации, какъвто съществува тук в Висшето военноморско училище. Какви дейности извършвате в него? Част ли е той от обучението на курсантите и въобще най-общо казано за какво ви служи той и по какъв начин ви помага в реализирането на учебния процес? Към настоящия момент основното предназначение на центърът е обучение. Именно това е. Значи ние пренесахме обучението от лаборатории, които бяха пригаждане за това, защото сами разбирате, училището е построено 1954 година. Съвременните киберсистеми, особено тяхната защита, надежност, скорост на провеждане на информацията, най-малкото изискват трасета, които да бъдат или защитени, или достатъчно надежни като капацитет. И този център дава тази пълна възможност. Тоест, той беше изграден напълно с отчитане както на технически изисквания към такива системи, така и към това, което ще бъде поместено в центъра, което вече е поместено, софтуера, хардуера, простете, и неговото обслужване. Той е учебен център, но ние се придържаме към едно такова схващане, че многофункционалността е добра изходна точка във всичко, така че той има още две опции. Втората опция, която се дава в него, е изследователска опция. Това е опция, където колегите ще могат да работят, да изпробват различни варианти на софтуер, различни хардуерни реализации. Ние даваме доста силен наклон, между другото, на нашето обучение, на мрежовата грамотност на нашите колеги. Те не са просто специалисти, работещи с клавиатура, джойстик, книжка и така нататък, но да имат мрежова грамотност. Така че този вид приложни изследвания
също са заложени като функционалност на центъра. Искрено се надявам нашите първи завършили да бъдат и първите изследователи, които ще се възползват. И третото и важно нещо е центъра да има онзи двойствен характер на тренировачен и оперативен режим. В този център, в един бъдещ момент, при подходящо свързване с информационната система на държавата, по принцип такива възможности са винаги открити, те по принцип са предвидени да бъдат развити, той може да бъде използван като един изключително могъщ център, където в условия по необходимост да се развръщат съответните екипи от специалисти, които да работят в точно определени направления, били свързани с конкретна защита на някакъв обект, мрежова инфраструктура, информационна система или просто в учебен режим, където да изиграят подобно учение. А как се развиват международните контакти на Висшето военноморско училище и въобще теми като киберсигурност, като цифровизация? Част ли са от тях? Кои са основните военноморски академии в рамките на НАТО, с които сте в ежедневно сътрудничество? За огромно съжаление, в рамките на НАТО се наблюдава, или поне академиите, с които комуникираме, една в голяма част от тях, една доста голяма специализация и фокусиране върху тези, хайде да кажем, класически морски професии. Същевременно обаче в контактите ни с Академията в Съединените щати с Военноморското училище в Анаполис, нали, нещата стоят по съвсем различен начин и ние сме радостни в това, че един от специалистите, който работи в този център, е млад офицер, завършил в Анаполис, който ще продължи обучението си там и то точно в тая сфера. Киберсигурността с нейната приложна страна. В момента момичето, защото това е дама, момичето продължава вече една специализация точно по тези въпроси, където се фокусира върху конкретни програмни продукти. Така че ние ще развиваме с тези академии, които малко по-глобално гледат на въпросите, нали? Не се ограничават до чистата експлоатация на морски съдове. Нали? Така че трудно се намират партньори. Трябва да кажем, че разделението на киберсигурността от ежедневието е още доминиращата концепция. Но, както виждате, нали, водещите академии са го възприели. И смятам, че идването на киберсигурността при нас, на киберцентъра, изграждането, разкриването на подобни специалности е стъпка в правилната посока. Тя ще тръгне трудно. Много трудно ще се преодолее носталгията, ама това работа ли е на морско училище и така нататък. Аз бих използвал възможността да отговоря на въпроса. Аз не знам чия работа е това, но знам, че ние можем да я свършим, защото училището е едно от малкото военни заведения, учебни заведения, бих казал единственото, което е запазило технологичния си капацитет. Ние имаме катедри, които могат да обучават нашите специалисти от самия генезис за възникване на информатиката, започвайки още от база електротехника, техническа механика, през комуникационни системи до информационни технологии, ние имаме обособени катедрени колективи и да стигнем до там, където са техническа механика, корабните машини, корабното управление, където ние имаме практическа реализация на тези системи. Така че нашия технологичен капацитет, авторитет в професионално направление, което развиваме, ни позволява да работим. Така че аз не знам дали това е наша работа, но отново камни можем да я свършим. Не е толкова далече, не са толкова далече есенните месеци, когато ще трябва да започне новата учебна година, господин първи, капитан първи ранг. Ще има ли нещо ново във военноморското училище от нейното начало? Даже много съм притеснен, защото когато броя свободните дни в календара, на практика учебната година се оказва след две седмици. Много скоро ще се оказва следващата седмица по броя на свободните дни. Да, учебната година наближава. Смятам, че сме готови за нея. Преминахме труден период.
Много уроци получихме, уроци, които бяха свързани с технологията на обучение, с съдържанието на материала. Мисля, че сме готови. Какво ще е новото? Новото е, че тази година смятаме да започнем без стресът, който беше типичен за началото на миналата учебна година. Въведахме много добри практики. Хибридното обучение за нас вече не е тайна. Уменията на колегите и преподаватели и студенти нараснаха. Това се наблюдава в национален мащаб. Вие видяхте, че оценките на седмокласниците учудващо са по-високи. Тоест, ни трупаме тези умения как да се учим. Това ще бъде новото. Добри практики от типа на модулно обучение, едно доста гъвкаво планиране подпомага. Предприехме доста висока автономност, дадахме на колективите сами да се нагласят. Нещо, което във военното дело нарича малко мисийно командване. Нали? Задаваме крайния резултат, траекторията към него, нека всеки си избере сам. Така че може би това ще е най-новото. А иначе ще бъде хубава година, защото още в началото на септември започват официалните празници по нашата 140 годишнина. Те са в периода 8-10 септември. Заповядайте и ви, разбира се, и всички приятели на училището. Добре са дошли, очакваме. Така приключва днешната пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.